Здравейте в Откровенно с мен Ели. Столичните адвокати отново са изправени пред нов избор. Дни преди решаващия вод, какви са техните основни притеснения и има ли натиск върху членовете на Софийска адвокатска колегия? За това ще си говорим в предаването днес. Не пропускайте и редовната ни юридическа консултация "Имам право", където ще говорим за спешните телефони. 4 години след въвеждането на 112 в цялата страна, знаем ли как да го използваме в живота и за пред съда? Останете с нас до края. В студиото вече са моите гости, адвокатите от Софийската адвокатска колегия Валентина Диркова, Чавдар Тончев и Владислав Янев. Какви са притесненията им преди решаващия вод в събота и има ли натиск върху защитата? Участвайте и вие в разговора на прекия ни телефон 975-2575. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви, че сте мои гости днес. Адвоката Диркова, донесе ли лятото промени за софийските адвокати? Да, лятото донесе в няколко насоки промени, като първата и най-изненадващата, но дългоочаквана за нас беше решението на Върховен касационен съд, в което изцяло бе уважена жалбата на наш колега от Варна, който пусна жалба срещу незаконно проведеното общо събрание на Висшия адвокатски съвет края на месец февруари 2012 година. Тъй като с това събрание бяха лишени абсолютно всички софийски адвокати да представляват като делегати и участници в това събрание, да дадат вота си за избор на Висш адвокатски съвет. Решението беше дълго очаквано, изключително важно за нас и за това сега ние сме пред нов избор на 29 и 30 септември, защото ще избираме делегати, които да дадат вота си за избор на висше ръководство. Още няколко насоки. Също така бяхме изненадани от това, че Софийски районен съд сменя сградата си като трето гражданско отделение, което е и брачна колегия. Всъщност брачна колегия и делата, които се гледат за топлофикация срещу длъжниците, се прехвърли на улица Съборна. В един доста стеснен етаж с изключително лоши битови условия, за да може да се ремонтира и да се доизгради сградата на ГУСВ. И това ще създава за вас неудобства, вероятно? Не само за нас, но и за нашите клиенти, които ние обслужваме, тъй като стаите там са изключително малки, няма обособени гишета, а служителките работят от бюрото срещу адвоката на 50 см разстояние. Разбирам. Адвокат Янев, какво да очакват след тези новини редовите адвокати в София? Това ще облегчи ли работата им с клиенти или по-скоро ще ги затрудни? Започва една невероятно важна борба на Софийската адвокатура и на цялата адвокатура в страната за избор на висше ръководство, която борба ще предопредели развоя на адвокатурата за няколко години след това. Този период е изключително важен, тъй като съвпада с опитите за преодоляване на корупцията в съдебната система, с избора на нов Висш съдебен съвет, отваря една много сериозна, голяма потенциална възможност България да се справи с корупцията в правосъдната система и да имаме едно нормално правосъдие и съответно да бъдат преодолени пречките ни за приемане в Шенген и да бъдем равностойни партньори на останалите страни в Европейския съюз. Тези избори, които сега започват, се повтарят, както каза колежката, поради извършени закононарушения от страна на старото ръководство на Висшия адвокатски съвет, което така се е вкопчило във властта, че прави всичко възможно да я запази. Само че, за жалост, то не я използва правилно тази власт, а я използва за цели, които не съвпадат с интересите на адвокатурата. И цялата адвокатура изпадна в една много сериозна криза. И сега ние трябва да отвоюваме нашите законни права и законни интереси, да изберем ръководство, което да защитава нашите законни права и интереси, които са основа, за да можем ние да работим нормално, защото нашата работа е да защитаваме нашите клиенти. Ние работим за защита правата и законните интереси на българските граждани. Така че ако ние имаме уредени нашите проблеми вътрешни с едно ръководство, което защитава нашите права и интереси, ние ще можем пълноценно да работим и да защитаваме нашите граждани.
Има ли реални шансове, адвокат Тончев, наистина в скоро време да се преодолеят корупционните практики в съдебната система, за които и адвокат Янев спомена? Значи, в съдебната система ние трудно бихме повлияли с необходимата и съжеланата от нас сила, за да се елиминират тези неща. Но ние с нашето поведение бихме могли в значителна степен да парализираме такива възможни практики и това би било възможно, ако адвокатът му се отдава необходимото, което му е предопределено по закон. Да. Тогава би било възможно. Това бяха едни основни водещи мотиви в тази вече трета година наша сага. Защото когато формирахме една малка група адвокати за промяна, поставихме нещата принципно да бъдат реализирани такива каквито са в закона, такива каквито са в желанията на нашите колеги, защото както колегата Янев казва, както колежката Диркова, българският гражданин категорично трябва да разбере, че адвокатът е неговото право, неговия глас, неговата възможност. И ако адвокатът е по някакъв начин, в някаква степен, колкото и минимална да е, дискриминиран от институциите, то в много по-голяма степен е дискриминиран българския гражданин. Да се преодолее, има няколко, да речем, бяли лястовици в света, за които ние имаме информация, че определена настройка и поведение на властта е довело до рязко снижаване на тази корупция. Включително и тази шуробаджанащина, това затваряне на очите пред невероятни, очебийни неща, които абсолютно недопустими. Тъй като сега в момента българското общество е свидетел на смяната на Висшият съдебен съвет. Да. Но отиващия си Висш съдебен съвет ще носи един грях, изключителен грях. Отиващия си Висш съдебен съвет, освен няколко явно безпринципни назначения на магистрати, съдии, то имаше един момент, в който тотално загърби обществото и назначи с съмнителни, казвам, конкурсни условия и някакви други изпитващи методи около 80 магистрати. И адвокатите работим с тези магистрати, които са назначени. Ще стане въпрос по-нататък за изборът на сегаш Висш съдебен съвет и за изборът, това за което е вече основното наше явяване тук, изборът на Висш адвокатски съвет. Да. Тъй като и в двата органа, дали в областта на съдебната система при съдиите или в областта на адвокатурата, това са едни примери, едни барометри за цялостното поведение на колегията. И те трябва да бъдат отговорни, трябва да бъдат наистина от уважавани колеги и не само уважавани, колеги, които да поставят принципа и законността на първо място. Тъй като за да има това решение на съда, софийските адвокати бяхме елиминирани, натикани във ъгъла от Висшият адвокатски съвет посредством правни хватки, да го наречем, но се намериха ако не се лъжа, те колегите ще кажат точното число, но от тогавашното общо събрание на адвокатите, без Софийска адвокатска колегия, която беше елиминирана, около 160 и 70, около 160 души. От тези 160 адвокати от София и страната, които по един или друг начин са имали гласове и влияние, да. Много малко, може би 3 или 4 са застанали на принципни позиции, съзнавайки, че законността е тази, която е водеща. Това също е един лош сигнал към останалите колеги. За тях тревожен сигнал, да го наречем. Твърде малко хора от тях са застанали на страната на закона, както би трябвало да бъдат всички адвокати. Неведнъж сме го казвали в нашото студио, че всъщност вашите проблеми са проблеми на цялото общество. Абсолютно. Добре, вие и тримата сте представители на редовите адвокати от София, представители на Асоциация Адвокати за промяна. Отделно от това сте членове на адвокатския съвет при Софийска адвокатска колегия.
който се конституира през месец март тази година. Можете ли да кажете какво е отношението на новото ръководство в София във връзка с последните събития, за които говориха до сега колегите? Не може да кажем така общо, защото все пак ние сме хора индивидуалисти и имаме... Това е богатството на нашия занаят, на нашата професия, че ние не се водим много по шаблони и мислим по различен начин. При нас има строг индивидуализъм, но ситуацията в момента е изключително важна и стратегически. Тя се характеризира с това, че ние открихме едни големи нарушения, които са извършвани от предходното ръководство в Софийския адвокатски съвет. Изготвен е ревизионен акт, по който тепърва ще се предприемат действия. Налице са множество нередности. Налице бяха изключително голям брой ненужни дисциплинарни производства, заведени срещу наши колеги, които са били незаконно образувани без поводи, която практика беше преустановена. Ние създадохме един ред в работата на съвета, тъй като заварихме ситуация на безредие. Нямаше вътрешни правила, нямаше правила, по които се взимат решения и разпределението на отделните задачи. Всичко това е елиминирано и ние ползотворно работим, само че за жалост трябва повече време да мине. Подготвяме сега едни избори, които да дадат възможност на всички колеги активно да участват и да дадат своя вод. Предстоят най-важните избори за адвокатурата от десетилетия насам. Много сериозно звучи адвоката Диркова. Мога ли да допълня нещо? Точно сега, по това време, в което се води вашето предаване, нашите колеги от ръководството откриват офиса в Търговския дом, в който колегите от София могат да плащат своя членски внос, също така да комуникират с ръководството, тъй като до момента Търговския дом бе занемарен от 2006 година, когато се откри такъв офис на булевард Тодор Александров 137. Знаем, че по-голяма част от канторите на софийските адвокати са ситуирани в центъра на град София и това изключително много затормозяваше колегите, тъй като те трябваше да отделят значително време, финансов ресурс също, за да пътуват до булевард Тодор Александров 137. Точно днес е официалното откриване и част от нашето ръководство се намира там, така че това е пак загрижеността на новото ръководство точно към гилдията на софийските адвокати. Не само това, но ние може да отчетем за краткия срок, в който бяхме избрани от март месец до днес, може да отчетем и няколко много хубави събития, които направихме. Това е първо един семинар, който организирахме месец юни на нашата база, която се намира в оздравителен дом Лозенец, край морето. Също така и вече минали 2 семинара, миналата седмица и по-миналата, с изключително богати и интересни теми, с много ерудирани лектори. Сега предстои другата седмица и още един трети семинар. Така че да се върна отново само към Търговския дом с още 1-2 изречения. В Търговския дом ние също така ремонтирахме една зала, в която ще се провеждат също така занимания, лекции и тя ще бъде тип учебна зала. Така че ние изключително сме отворени, ние сме с една отворена врата към всички проблеми на колегите в София и искаме да приобщиме нашите проблеми с проблемите на всички адвокатски колеги в страната. Ние сме готови за среща разговори не само с тях, за да повдигнем въпроса за това колко трудно се работи днес и колко трудно се осъществява адвокатската професия, не само в София, но и в страната, и пред какви дилеми сме изправени всеки един от нас в опита си да осъществява правната защита най-адекватно, без да се занимава с битовизми за клиентите си. Добре, кои са дилемите, с които се срещате в ежедневието си? Ние сме споменавали няколко пъти в предавания предишни. Първо, тази разхвърляност на съдебните сгради, касаеща София. Защото съдебни сгради в провинцията има много, те са много достолепни, много красиви и никой няма намерение да отнема тази сграда от съда, нито пък да я приобщава за друг вид ползване.
Нашите сгради в София са разхвърлени на няколко места, което изключително затормозява предвижването на всеки един адвокат, както не само на адвоката, и на клиента, докато той се ориентира къде трябва да отиде, къде да е срещата. През 3-4 месеца се разместват кабинети, разместват се не само кабинети на служители, кабинети на съдии, разместват се самите деловодства. Сега сградата, за която споменахме на Софийски районен съд, ние излязахме с една декларация пред ръководството както на районния съд, така и на Министерство на правосъдието, в която искаме най-накрая да се ситуира, да се помещава този районен съд в една огромна красива сграда, а не така да се разхвърля пак на 100 места. После се чудят хората защо делата се проточват с години. Предвид всичките трудности, с които се сблъсквате, това е съвсем естествено да се случва. Най-големият проблем обаче си остават законите, които подлежат на промени, защото са несъвършени и създават условия за лошо правосъдие и качеството на членовете в правосъдната система. Сега с избора на новия Висш съдебен съвет се очаква такава една голяма надеждата им да се промени кадровата политика, да има повече прозрачност в работата на съдилищата, на цялата съдебна система, ясни критерии за израстване в съдебната система на качествени хора, хора, които наистина отговарят на условията да бъдат магистрати и да раздават правосъдие, да определят съдбините на народа и едновременно с това да има по-добра вътрешна организация. Един от основните проблеми за прозрачността е липсата на адекватни сайтове. Милиони пари са изхарчени за тези сайтове, а те са празни без нужното съдържание. Влизаш в различни видове сайтове, което е неоправдано да има разлика, неоправдано е да няма основни данни в тях и е неоправдано вместо да видиш през компютъра цялата информация, която ти е необходима, да тичаш по съдилищата и да правиш справки. В случая обаче ни прави така едно много притеснено положение. Факта, че не беше дадена възможност за много сериозен подбор на кандидатите на Висшия съдебен съвет и имаше ограничения в задаването на въпросите към тях. И най-вече това, че в техните изложения, в техните програми липсваше основното, а то е стремеж за преодоляване на корупцията, стремеж за подобряване на държавността, на законността. Излагат се някакви тези за защита на лични и на техни общности и интереси. Считаме просто за недопустимо това при избора на членове на Висш съдебен съвет, лицата, които са избрани като елит на гилдията, примерно на съдиите или на прокурорите, да заявяват публично, че основната им цел ще бъде защита на интересите на прокурорите, примерно. Това просто е абсурд. Такива лица трябва да мислят за законността, трябва да мислят за държавността и това да са им основните цели. Това не е профсъюз и не избираме профсъюзни лидери. Така че имаме едно голямо притеснение с качеството на тези хора, които са избирани. Което е разбираемо. Адвокат Тончев, ви имахте ли възможност да възразите срещу това, за което говори адвокат Янев? За съжаление, значи ние като ръководство на Софийска адвокатска колегия, ние непрекъснато правим в рамките на нашите правомощия и имаме случаи, в които надхвърляме тези свои правомощия, в смисъл такъв. Когато даден проблем на адвокатите е толкова наболял, толкова натрупан и ако Висшият адвокатски съвет не проявява необходимата активност, дори само преди 2 дни имахме случай, ние директно сезираме министъра. И преди 2 дни, когато подготвяхме едно писмо до министъра с оглед пропускателния режим, който по някакви критерии непрекъснато се усложнява, аз лично не намирам необходимост от това, но се усложнява, ние написахме, но там колегите стигнахме до едно мнение и то е мнение преживяло изпитанията на 22-3 века, а то е, че министърът, към когото голяма част с една боязън се обръщат, не би следвало да се обръщат с боязън, а би следвало да се обръщат като към свой служител, когото те са назначили. Защото, ще го спомена още веднъж, министър означава слуга, обслужващ. Магистрат, на което адвокатите са приравнени. Магистрат, магиструс означава ръководител.
Тоест, магистратът, съдията, адвоката би следвало да изразява едно мнение пред министъра и министъра да се вслушва. Защото той човек е, който трябва да се слушва и да изпълни. Тук е обърната пирамидата. Да. И с всички други основни неща в обществото е точно така. Оттам идват проблемите. Колегата Янев правилно забеляза. Тези хора идват и още на тези изслушвания, доколкото бяха публични, доколкото бяха пълни, доколкото не бяха режисирани, доколкото не бяха подготвени удобни въпроси, те отговарят с толкова стеснени виждания за развитие на една система, че това е плашещо. Да, това е плашещо. Адвокат Тончев, за момент ви прекъсвам. Извинявайте, да видим реклами и продължаваме разговора.